Здравейте, потребители на V-Box 7, аз съм Нацко 98 и това е петия епизод на Minecraft, на Triple Survival, тук в мене Goratrix, т.е. Eliminated. Здравей, обърни се медицинско лице такова. Абе, не бе, аз съм някакъв сайта. Еми дайте си медицин! В този епизод ще направим стая за enchantment и портал към... А, да. Така, сега... Пула съм на туи. На енчантинга. Добре, вземи се обсидиан, аз взех нужния. Сега ще ми трябва кабол. Ще ми взема той. Ще направим портала, дето казва, че е хубаво. Да бе, оттам дето разчиствах. Да, там ще направя портала. Ама, нямаме ли... Ние нямаме бамбук. А, не, имаме бамбук. Ох, слава бог, мислех, че нямаме бамбук да си направим книга. А как да нямаме бамбук? Имаме и то доста. Трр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 рr Тай го, ако искаш го добавя, реали. Да, бе, сега спирам клипа. Не е нужно да го спреш. Добавя, ли какво баш? Ниде. Ху. Чай се. Моя ми каш, как се правиш и пускава, че се забравя. Чай малко, е, имам по-важна работа. О, мага е! Знаеш ли вече как се прави книгата? С кравешка кожа. И сега ще трябва да отида да ходя за... Как бе, човек? Така? Така се прави. Хартия. Хартия и отстрани кравешка кожа. Аз ще отида да търся крави. То тук близко има крави много. Е, погледнете какво прекрасно местенце тук разчистих, ето го. Прекрасно е. Прекрасно е. Чакай, къде ми да не правя портала? Чай малко. Къде ще е? От тука. Аре. Дай ми... Тук ще е портала, бе. Не можеш да го щупиш, остави го тука. Няма да е тука вече, е тука. Ела сега, дай ми го. Дай ми... Дай ми обсидена. Няма. Дай ми 10, точно 10. Аре, бе. Ну ху. Яре? Кво бе? Кажи ми какво да правам. Не може да обясня. Можеш. Не е лесно, не. Не се обясня. Еми чай. Тук е, нали се имеш? Чай отчем за дърво. Отиди бе, омале. Кво бе? Аре, що ми го щупи, бе? И? Няма. Дай ми го веднага. Няма. Това е да ви. Може да ни се карай. Не се карам, аре, бе! Чакай да се измухна. Аре, по-бързо, бе. Аре, дай ми го. За теб. За кой ме, бе? Ти кой искаш, бе? Enchanting, бе! Дай ми го! Ето ти го, бе! Вяре, дай ми го, бе! Нямам enchanting, бе! Сериозно? Да. О, аз направим тухлик. Може, чакай малко сега да си планирам ставишката. Значи. Аре, напред. Трябва да е така някакси. Да, точно така трябва да е. Так, так, так. Така. Сега от тук, така. И така май. Не. Че. И тук е така. Аха.
Да, точно такая. Не. О, здравей! Да-да, но все причем. О, дърво! Ах, чумен! Човек си упомен от всякога е. И Васи умня. Сука ли неща са там? Васи умня човек. А? Умря? Умря? Кво направи? Умря? Чай, ти? I don't know. Не съм взем сервис. Ей, тук има много разпръстан тия работи още. Къде бе? Ей, тук където съм аз ела. И за теб има. Ма, че са не видим ли? Е, ко да направят? Ко да направят? Те са там. Къде са бе? Не за теб. Къде бе? Не знам. Не може. Няма пиве. Нямам торбе. Не. Мале човек, какво спиш? Капана с капан. О, е! Чай малко е. Спри човек. Спри. Чай малко. А фай че пиво, че ва да разли. Аз нямам храна, нямам сърца. Заради тебе, защото аз ги изхъбих само заради тебе. Да. Къде си, бе? Кво е? Абе, отдалечи се от тук и ще ме видиш. Не. Че е по-да се щупи и сега е с какво фон. Ами да, защото аз го сложих. Ето ма! Виждате какво магия. Така са бъгва. Така, пичове, само да се качи. Така. Не бе, не от дървото, бе. Къде си, бе? Над тебе! Тука съм кобълстон! Али имам духове, над кобълстон. Да, после ми виж къде път не видиш, че е истина. Духове! Тук има кол, намерих от тебе. А, да, дай му го. Чай малко. Макар ще не съм виждам къде съм. За това е така, ще го правя. И сега пак виждам. И разбрах, че в новата версия вече не трябва да се натиска Shift, за да може да пада това. За да може да не се чупи житото. Теле. Да, само ако скочиш. Става. Иначе не. Аре бе, тези дни кога ще пораснат? Абе, аз си търся кола. Аз не съм си го хвърлил. Да, дай ме го. Ай, хвърли го е тук. Я ми дай един меч и нямам. Абе, отивам за праси. Абе, чакай. О, прасе, ето го прасе. О, ко... Йес, крава. Ние имаме кожа, бе.
А ви да, да, имаме едно. Еми аз направих панталоните това. Не съм ти го сложа. Абе, човек, за кого ги схъби? Дай ми месо. Няма. Трябва, аз нямам бутчета. Аз нямам бутчета. Не се интересува, аз съм важен. Знаеш кога? Ай, нате две. Аз то, а другите две са за мен. Аре. И че ги била едно. Ако да направите сега спичи. Че? Ето го хомето. Следваме. Няма да ме видиш никога повече. Муха. Да. Чит, не бягай. Аз не бягам. Празна съм бучетата и не знаем защо не губя хилт. Маш хак. О, да. Хак за немрен. Хак за немрен. Да. Чай, имам 4 кравешки и... Опа. Че е много тъпа къща. Много се радвам, че не ти харесва. Ще почна нова. Няма е. Това е. Ай, че няма е, стия се ли гавил. Ай да направим портала, е. Ох, наедах се. Така, сега чакай. Е, сега ще го направим. Ти чари всички ти свиня. Пай ти пари, човек. Изядах всички ти има. Ари, ева да легнеш. Ари, бе! Се... Ева, бе! Ева, бе, си... ева, бе, свиня. Искам, нускам. Ааа, дълго ми харесва. Не? Сега ще отнесеш моите хуй. Папика е! Що е левна е? Може го сме ли в ининатора? Ей, той го щупи. Абе, то не трябва да беше ти. Така. Ама, имаш ли флинт? Ти имаш! Ага. Ами, чай. Ева. Аха! Кове? Да взем айрон и флинт. Мали, че се кат, как спя да паднеш, бе? Много лесно. Аз не бягам. Подняваме храна. Мърдей! Опа! Къде има поръчки, бе? Кои поръчки, бе? Аре, аз направя, аз сега ще направя за балк. Аз ще направя, бе. Аз съм готов, аз направих. Ще правиш от тази, бе, може. Аз го правя с поръчки. Малея, къв съм. Нали? Да. Сега да отидем в недъра. Сега ще отида, аз ще отида в недъра. Чакай, ма. Ама, дай ми меч. Аз ще отида го и чива. Сега тук ми се дома до терена. Омага. Омага. Къде се намираме? Фотово. Към от тебе. Къде? А, ето, ето къде се намирам. Така, сега гостам. Ма аз
ще го щипим феми. Чакай, трябва да се надигнем. Чакай, че е то на изиле? Да. Аз не, май не съм писал зомбата, не знам. What the fuck, скива ела? Чакай малко е, събирам. Скива някакъв замък. Абе, то е такъв, да, от едно нещо. Ни не трябва повечаре. Знам не. Само да го убера, а така. Вече имаме 61. Чакай. Ела в замъка вътре. Не, по-добре. Знаеш колко е опасна? Вътре ще дойде едно нещо и ще убие. Супер. Да си заминаваме. Така, отново сме тук. И сега чакай да направя 4 голстон, да ви ги сложим в отбитие. Така. Погледни сега кое пишем ще стане. Аре бе. А така. Какво направя? Е, ви слоя голстон. Браво. Чай сега. Ще направя и стълбичка малко. Яме дай малко голстон. Чай малко. Само слоя стълбички. Тък-тък. И от другата страна. Тък-тък. Готово. Ари, дай ми ме. Сега взема крафтинга. Дай ми. Чакай. Да, ето. Не, тук е. Сега към моята стачка за енчантинг. Портала е готов. Ти виж и направя. Портала е готов и... Да, чай, само ми пишат. Оф, стига бе, спамари. Така, ето, о, Диня, ес, порасна бе. Добре, бамбука. Диня, ес. Това си грозната Диня. Не чупи нещо. Да, остави. Абе, не дей, бе! Добре. Че се? Мири, любов, ми била. Да. Мамка, не мога се гече. Аз имам работа. А? Аз имам работа. Ква? Не знаеш? Да, то. За кого държах 46 айрам себе си? Ясно знам. Така, сега ставаме тъщеваната запалка. Торчес, морчес, взимаме малко диня. Ще го направя по-ефективно. Се и носме богаташи с ким. Аааа! Ти на кой текстер си? На дефалт. Аз съм на хака, но аз не вижда. Да, бе, знам. Чай малко, тук има едно гласон, ще го слана. Виж, слага го на тавана. Чай си сменя текстурата между другото. Аре бе, хора, слоих си Optifine. Да, аз ще бе с хакс. Много е причин текстурия бак, HD качество. HD 128 хикс. Много яко. Много е причин изглежда. Сега ще видите. Да, много е причин изглежда. Особено опасната. Да, много ме радва. Аре, дай ми. Сега ще видите. Аре бе! Така, ето погледнете. Виждате, сега ще видите каква промяна е станала. Ето, ооо! Мале, Дината изглежда се едно истинска! Човек, Дината изглежда се едно истинска! Да, би так. Уже и такова, две истина. Чакай да направя. Малко ми лаги обаче, сори, но... Нищо. Малко ми лаги стои. Аз нямам никакъв лаг. Е, честит. Аре бе, къде остави голстона е? Или аз ти го дадам... Аз ще го чуй, ще направя болна. За кво не? Знаете, не знам да ги направиш, а да усе.
И не знам Стив, но аз стоям да трепя малко прасенца, мрасенца, глупости, мупсти и така нататък. Да съберем малко... Абе не бе, трябва да събера от кравици малко кожа. Виждате овците какъв гаден поглед имат. Обърни са, гледайте. Уууу, някакво черно лице. Много са гадни. Страхта я? Не. Няма ли тук една крава, бе? Защо? Защо? Какво? Ох. Аре бе! Аре бе! Между другото, хора, всеки, който не е гледал, да знаете, излезе новия епизод на Shit на Стефано 700, който ще го гледам после. Аре бе! Мире бе! Аре бе, вила ми! А, така. О, аз ще направя диамантен меч. Ни дей бе! Какво? Абе иди, аре бе, няма да хубиш! Лъка бе! Мой, аз имам само една диамантена кирка бе! Към ти меча? Айрон! Значи ще направя глад. Хубаво. Трябва да мерим още 10 диаманта. Трябва да мерим още 10 диаманта и тогава ще спреш. Какво направя? Чайте, тук обирам тези глупости. И още не мога да намеря. Къде е разтворено да знаеш? Така, и аз още не мога да намеря тъпите крави. Аз ще имам да тържи на този. Там дет нямам манджа. Тази веса е много тъпа, заради защото той се прави по със вълна. И мисля да ги читна, още не ми пока. Да ги читаме. Събрах 30 паржоли. О, ма, не, ще ми дариш по-дега. Ще и повече. И... Сега също не мога да намеря краби. Краби с пастърма. О, ма, герой много дебил. Оглед няма много рано. Трябва вечера пътува и с пункта. Трябва да намерим краби с пастърма. Някаква. Отпускай сами тъпата. А, ето една крава. Абе, че, обръщай се да ми даваш паржолите, не ме интересува. Ще умра. Идвам, аз... То тук има още хиляди прасета. Да ги обеда... Да ги обера да имаш повече да едеш. Чакай, ме, нямаме, нямаме. Не, нямаме, нямаме, нямаме. А, имам бе, бъскам за... аз тръгвам към холма, да знаеш. Баси, проджампъра деца. Оба! Оба! Така, сега ще се направя тук една лодка. Докато стигна до къщата. Направих се една лодка и сега ще дойда до къщата. Така, тръгвай. Сериозно? С лодка съм. Добре, направо. Посещни ме на пристанището. Добре. Но тук явно виждам земя. Но много бавно се генерира всичко, не знам нещо. Движа се по водата. Ела на пристанището, бе, там де той е точно отпреди. Зна, бе, аз съм на никой, чакай го с нетърпение. Еее!
Гледам на Рис мини мапа. Да, още се движа по вода. И съм на 280 метра от къщата. И съм въобще стигнал. Омагъхикса също ме се брица. Опо! Сега съм на 180 метра. Аз съм на 68, значи сте близко. Давай, давай, до колко си? На 120. Давай, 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 давай. Приближавам! Аз съм срещна с лодка. Ама не мисля кой би бъде да сега правя. Добре, ето, ето, аз съм ще стигнал. О, мага, аз ходя към грешен холм. Що съм сейфъл, сега съм на 919 метра от холма. 900? Да, да се телепортна ли? Не. Добре. Телепортна къде го оставя? В честа за фермерски неща. В честа за фермерски неща. Къде си чуе? What the fuck? Че ли е до къщата? Не, не съм до къщата. Е, чай малко. Нещо от текстур пака. Ми се много бавно се дженерита всичко. А човек, нещо не става. Тупа Агронаут Город Рикс. А, най-накрая стана. Какво е пишно? Еа, подиума на славата. Yeah. И гей, какво става? Печене на пажори. Виж там. Ара, да приключваме, че няма време, има работа. Остей голда, който си взел, бе. Искаш ли след това ето дойщата? Мой. Виж, какво съм си направил, човек. Да, голда, ме. Не ги вземай, скей. За какво ти са толкова много? Четири. Взимай паржоли! Лягай върху мен! Ох, що секс съм! Чек, не искам да бутам от легото! Чай, чай съм взимал малко паржоли. А, така. Аре! Лягай, бе, църво! И това ще бъде за този епизод. Направих ли състезание за енчантване? Аре! Направих ли състезание за енчантване и в следващия епизод продължаваме да намираме още крави и така. И да виждане.